от масажист до програмист. Разберете как. Здравейте, казвам се Красимира Крушовенска от София. Работя като IT девелопър в американска компания вече от 2 години. Насочих се към програмирането по много странен начин. Дълги години работих като масажистка, имах много клиенти, които се занимаваха, работиха в сферата. Те ми казаха, що не пробваш и ето, реших, опитах, записах се и завърших. Първоначално записах Basic курса, който е безплатен, за да разбера дали ставам за тази професия. Хареса ми, запалих се и продължих нататък. Това, което най-много ми хареса в курса, беше като цяло програмата, изключително добре подредена, всяко нещо допълва другото, лекторите са страхотни, помагат винаги и винаги са на линия, ако ни потребват. Започнах кариерното си развитие още преди да завърша цялата пътека. Практическата насоченост на курсовете изключително ми помогна, за да навляза бързо в сферата. Съветвам бъдещите курсисти да не се отказват дори на моменти да им се струва трудно, защото накрая си заслужава.